повтори Ирин ревю Плирпик. Стат ревю. Ууу, Милито, добре бе. Емерсън. Запата. Куман. Ха. Този беше по-интересен от миналия. Със сигурност ще избера Милито. Милито ще бъде между другото много добро попълнение в моя серия тим. Серия тим, който обаче няма уингъри, затова ще трябва да направя формация май с уингъри. И така. Значи, да, ние трябва да сложим някъде тук. Right wing. Милито. Милито прави перфектен линк с Куртова. Абсолютно перфектен. В смисъл, вълната са Food Hero Shapeshifter и една лига и да, да, да. Ух, зибава. Сега, примерно, ако сложа някакъв по-хубав голкипър тук. До норма, примерно, ако ми са бани. Ще стане ли 9-7? Не. Еми, добре. Едно това ще бъде в мен. Днес сега този епизод по-скоро видео, в който ми се падна, ми ли да ви хареса. Лайк, сабскрайб и да. Айде, чао.